Хоп, даваха ми гачо. Опа, още не се гледам гигант. Господин Ефокс, дежурен районно. Добър ден, слушаме. Искам да подам сигнал за каруците в жилищен комплекс лагера. Значи лагера, Балканджиово, доколкото разбрах. Балканджиово, улица Хризантема, от към Красно село влезнах и там имаше в насрещното, и в двата случая бяха в насрещното, и не са само тия двете, сигурно са десетки през целия ден от сутринта до привечер. Така, какво правите ви, Роми? Какво правят ли? Да, какво виждате? Виждам, едната каруца беше натоварила някакви плочки. Не знам, стари ли са, щупени са, няма откъде да знам откъде точно са ги вадили и какво точно има под тях. Другото, което е в насрещното, са в улицата срещу знака. Другото, което е, конете са изпонасрали всички улици. И четвъртото, което има знак от към житница, забранено за каруци. Да не говорим, че са и в насрещното и усират квартала и не знам и аз какво правят още. Не е ли достатъчно? Вашата фамилия, може? Кирилов. Кирилов. Да. И това е ежедневно, аз не знам, трябва постоянно ли да се обаждам. В смисъл, те негодуват, хората вече искат да сами да се разправят с този проблем. Той им писна с тия каруци, с тия чудеси. И улиците са в лайна, неописуемо е. И то трябва да има и сигнали до общината, за да мога да... Обаждам се в общината, те казват, това е работа на КАТ. И на полицията. Обаждал съм се. Добре, господин Киров, ние ще изплатим в момента, патрули да обикарат. Да, аз това казах и на вашата колежка, че те по принцип колегите ги ви засичат, но нещо не ги санкционират или ги спрат, но пък на другия ден са си не една или две, а са десетки, наистина десетки. Тези каруци, те си ги взимат под наем, господин Киров. В случай имат и си ги взимат под наем. Става въпрос нещо да им се конфискуват и става въпрос, когато някой е с кола и е в срещу... Когато нямаме основание за конфискация, няма как да го направим. Самото влизане в квартала не е ли нарушение? Не е нарушение от закона. Закон за движение по пътищата не го забранява да се движи каруци. Забранява, има от към житница влизането в лагера, има знак забранено за каруци. Но там трябва да има КТЧ, за да хване точно този момент, когато влиза, за да може да го санкционира. КТЧ не могат да сигурят за каруци, разбирате? Дали ги санкционират наистина, дали е достатъчно това, което правят? Санкционират ги, да, но за тях не им пука, те просто не си плащат актовете. Знаете, цигани, дали си платят тока, не си плащат, вие искат актовете да плащат. Не актовете, За тях това е без значение. Аз искам да се чуя, вие не може ли да се справите с това в жилищен комплекс лагера да спре достъпа на каруци? Достъпа на каруци се санкционира от общината, по наредба на общината, колегите им пишат актове. От общината. Значи, знаете за какво става? Не искам да знам, аз знам, че по улиците са лайна всеки ден. Пресни, нови, стари, през 10 метра по улиците е пълно с фашки, конски. И всеки ден от 7 сутринта патрулират каруци. Това ще продължава ли? Ще се борите ли с това? Можете или не можете да го направите? Можем да го направим. Значи, обаждам се сигурно за 10-ти път. Явно не можете. Значи, за пръв път попадате на мен. Не знам за първи път, но искам да ви кажа, че говорим за нещо страшно. Значи, ако са с колички хората, разбирам, но с тия коне от 7 часа сутринта и всичко да е в лайна, просто съгласете се, че... Даже по-рано се движат. Аз живея в Надежда, покрай моя блок на ден минават минимум 20 каруци. Значи, кой трябва... Виждам колегите как ги санкционират от второ районно и всеки ден продължават. Значи, понеже и циганите вече ги познавам, виждам ги, че едни и същи цигани ги санкционират. Те просто не си плащат глобите и продължават. Значи, ако не са на едната улица, отиват на другата улица. Конфискуване на каруцата има знак. Това е положението. Няма как. Значи, имат ли си документи в тях, няма как. Какво може да направим? За едно време имаше наредба, се дигаха и се прибираха от паяците. Сега вече паяк няма да ни прати, защото няма паяци. Добре, бих искал да ви попитам тогава какъв е смисъл от тези знаци, където са от към Красно село, че е забранен достъпа на каруци. Те не са само там. Казвам ви навсякъде. Добре, кой? Пишеме им актове, те като не си ги платят.
утре пак излизат. Пишете им Изпратя колеги, дайте да не губим повече време, ще няма какво изпратя да колеги, губим. ще им обърна внимание. Те колегите, ако да имат насочат желание, ще ги повече. хващат всеки ден, обаче те и се разминават в насрещното, колегите ви се разминават с тях. Нали